Говорят за F-16. Кой първи обърна внимание и при условие, че някои хора се плашат от моите гадателски способности, които уж съм само любовен гадател, но аз съм и астролог, и той е индивидуален. Но най-трудно е да се гадае за избори. Дори тогава бях предвидил 7-8, към що има така подуп. Още 9-то място за Итана, пък то, защото се появиха после име, Василев и тъпия и Севелин Михайлов, който Слави не разбира, че му беше подсигурен от интриганта и завистник изрода агресивният шесурик Тошко Йорданов. Защо не смъкнете имунитета на Тошко Йорданов? Тошко Йорданов не е Слави Трифонов. Защо не смъкнете имунитета на Балабанов? Балабанов по болника тръгнал да говори как да смъквате чужди имунитети. Вие дали сте обективни? И Слави Итана не са виновен са Итана, че като човек от ти не дойде с тях. Виновни са Итана, че са ти заели астрологичните описи на Андриана. Ако ставят, знаете, кога ревеш, той реве. Той реве, защото само за парите си мисли. И той като си мисли само за парите, като срещна ме прегърна, ама само за пари. Ти мислиш само за пари. Ама аз не мисля само за пари, но аз трябва да мисля само за пари, ти трябва да мислиш само за любовта си с мене. И днеска, вижте как ми се променил цвета на косата. Стана лилав. Значи в момента аз давам втори шанс, както косарчето на Василчо. И Адриана, която се целува в Ергена, не е Андриана. И Славко от Животна кантар, не е Станислав Трифонов. И Анна, не е Андриана. Правят и асоциации, използват им. Ергена 2 изцяло по мой сценарий почти беше, а Ергена 4 оплескаха сценарий, защото са правят интересни. Клаудия и Виктор Русинов се подхождат и аз понякога съм по-строга от Клаудия, но съм ревала заедно с Клаудия, защото знам какво съм изпитал към Слави. И сега пък студио Ергена Оля Малинова или Маринова, или каква някаква опачка, говори, че трябва да нацелуват всички. То, ако само до целуването не е много добре, обаче въпросът е, че някои мъже минават през ебане на няколко, докато разберат коя е. Това е вече проблема. Проблема е, че Слави са му казали, ти си голям педераст, той аз му казал, че педераст. И това не означава, че той трябва да се прави, че 2-3 години живял с Силвия Луча и 2-3 години живял с Магдалена Ангелова. Защото Магдалена Ангелова започна да ми дава знаци през предаването. Казаха, дава някакъв триъгълник, какво означава това? Магдалена Ангелова искала да попаде в любовен триъгълник с Андрана и Слави. По-добре Магдалена Ангелова да не ни пречиш, а да помогнеш на Андрана и Слави да се оженят. И не мисли, че си по-голям психолог от мен, защото ти си накърнила на Слави рождения ден. Той се мразеше няколко години рождения ден. После Борис Отариски щеше да ни подава еди коси. Вижте какво тръгва от F-16, какви неща разкрива. Борис Отариски щеше да ми помага, после спря да ми бъде слуга и му казват, Слави го пробват няколко пъти, както еди коя се тествала. Знаеш какво значи? Ти не издържаш на тестовете, ми Слави. Трябва да издържаш на тестовете. Така че когато Слави се качваше на самолетите, тогава аз само съм треперал. Всички, може би Слави, танцуват. Слави, когато бил племен, толкова тежко болен и после написаха, ти си застанали в Сухиндол. Разни хора, Иван Божданов да пукне, някакъв изрод, Иван Божданов да пукне, някакви изроди застанали пред военното. Вие знаете какво значи жена да тръгне и по пътя и военни полицаи. Военни полицаи ще се развеждате, няма да пречите на Андрана и Слави да се женят. Защото тук има Николай Бонев, който кварталния на квартал Чолаковци, Велико Търно, който никой не е идва в квартал Чолаковци вечер и даже подстракава няколко напада, нарекли, да речем един дори, аз съм защитничка и на побъркане. Нали? Защото видях как лесно мен ме направи побъркане, аз комшийка са настрала и Андрана и попречила в живота, аз съм пречила да никой да се оженят. Нали? И когато давам аз съвети кой аз за кой се ожени, не съм правил пистолет. Аз казвам кой аз за кой се ожени. Минават 20 години те предат, ти си права, ти си маската съм права, защото ходите при неправите. Така че не само така. Една моя приятелка отиде в Нидерландия, тя обичаше Бойко Борисов. Добре, ако аз имам лични отношения, Бойко Борисов и Бойко Борисов личния приятел, който можеше да ни стане кум. Сега вече тръгнал да му обижда дали съм родил. Защото на Лена Борислава никой не е пречил да се ебе, пък на мен са ми пречили дори на домашните срещи с Слави. И Слави като измисли, кои си срещи. F-16 аз открих. Как открих? И те вече, проникнал системата. Проникнал системата на ФБР мисловно. Имам си гадателски способности, имам си махала и карти. И сюрреализъм, някой използват думите. Слави, знаеш ли си като дума
на сюрреализъм. Например, в шоуто на Слави още някакъв американец му, сега дали американец, един американец, дядката го напи с ръке, сега никой не са пил ръке, нали? Пие ръке в ефир. Така че колко пиеш е въпроса? Малко ръкица. После, другото, подаряха му някакви махала. Той каза, какво са ми? После, едни сандали хартисаха, Слави, ако пазиш тези сандали, те са за мене. И беше поканил моя дръжка, сега ръба, студено се ръба, и беше поканил и тя вика, майко, ти трудно да се намира на времето обувки сандали. Ами аз съм подобна в това отношение. Тъй, че тия сандали, ако ми станат, ми ги запази. После, при теб има неща, които при тебе няма спирт, няма олеляни капки, при мен има. Значи ти ще се пролечеш дори от предметите в дома ми. Много спокойно се живее в момента, вече като ми навредиха агресивни шизофреници, които има и тинейджери такива. Един Иван Михайлов Иванов. Посочва ми го кой. Защо не е арестуван? Защото Слави не знае какво значи да се мъж на Андриана. Мъж на Андриана означава да ни се закача с Кирил Чупетков, защото те го Емилия, ти я пуснаха. И както дадала 40-50 хиляди, както са етапите, то много неща се разкриват. Емилия е мърша пратеничка на Кирил Чупетков. Ти както по-рано се възхищаваш на Кирил Чупетков и така. И после, помниш, хареса от текста. Текста гласи, теб искам, теб желая. Но по радиото и Веселина и радио Вероника, когато съм ги слушал, когато нямам много малчери в радията, там пускат тая песен закъсня. Така че, Емилия, винаги да закъсняваш и Кирил Чупетков винаги да закъсняваш. Аз предварително съм разкрил нещата. Ставка се паднат в капана. В капана паднаха ли се Емилия и Кирил Чупетков? И като завъртя на 4+ да гледам, сега, защо върти и не ми пуска предаването? И искам да кажа, Слави, другите телевизии, като гледам дори на ваучер, без договор към оператори, като гледаме другите и от BTV, и от БНТ, и от Нова, основно тия телевизии, но мога да се гледам, ако искам, нали. На таблета си има всички. Доста телевизии, има и руски телевизии, има и DSTV, има и Евроком, много други телевизии има. Въпрос и 7-8 TV, естествено, като се доплатиш 2 лева, въпросът е, плащаме си парите, казват за еди колко седи, че имам абонамент, после се скрива по абонамента, вчера едва го възвърнах и въпросът е, защо толкова бързо къби мегабайти. Значи на другите един ваучер изкъбява, да речем, поне 10 предавания. А на 7-8 TV въртят 1-2 предавания. Добре, аз едва гледам 4+, за да видя кучките дали са ги унил и ти казвам, щом доволна е жената, аз не съм доволна. И цената каква е? Цената някой символична плащат. Невена ти платили се чумата тръща Невена Цонева, която според Кайно Чаров гея, мръсния гей, който ние го уредихме до някъде, като писахме до Любен Дилов син, защото той ще се жени за Вилина Вилина, покажи се. И ако се извърти да не се ожени за Вилина, трябва да го изпърят и от БНТ. Ела, покажи се бе. Хубавата Евелина, тя не е за всеки като е хубава. И Кайо Чаров не може да ходи по домовете. После чувам същата реплика от Бойко Методио Борисов. Бойко Методио Борисов, Бог да прости баба Роска, ти знае, че тя искаше постоянно да й ходим компания. И даже ми искаше. Слави, ти докато си играеш игрите, знаеш колко бабички ожидаха аз и ти да се оженим. Значи, ти пряко може да не осъзнаваш колко си виновен, че не си дошъл да се ожени за мене, но няма какво да зарадва България, докато аз и ти не се оженим. Аз ти като се оженим, хората трябва да се научат да не се радват на нашата връзка. А аз ако ни родят, ти си виновен. Естествено, че винаги мъжът е виновен и това не е на етап. Мъжът е виновен, ако не може да не бе право на жена или ако е закъснял 20 години да не бе жена си. Така че, Слави, аз с моята смелост и упоритост към тебе реших да оправя нещата. Нали, агресивен шизофреник ми проби окото. Така, кой го е пратил? Иван Михайлов Иванов. Ами ако го пратил агресивният шизофреник, .1 и агресивната шизофреничка на нелекуваната интригантка Ваня Никифорова Драгива от град Сухиндол, улица Шипка 1, не можете да ги арестувате. Отклонявате вниманието към други. Така, побойника Балабанов, така, имунитета, ти твой имунитет трябва с нея, бе. Ти се изчукала вече с Павела Митова и Лилия, няма илюзии, че ще ти върви брака с Балабанов. Балабанов пък колко добър баща и всички видяха как той изостави жена си и тръгна на Украина, защото трябвало да бъде в Украина. Някой да те е задължил и дошъл от Пловдив. И това, че аз имам близки, които са Пловдив, това не означава, че са същите.
Така че правят мръсоти и цяла България да правят мошение. И Слави не осъзнава. Преди време казах, че има световен заговор и се наква, не вярвай, какво да не вярваш, без Ромахов да пукнеш, но от Дубай чак си направил заговор, защото неговата се е бала от Дубай и общо решение. И Слави жалко, и Слави толкова го посъдържите. Хората ми казаха, че много влюбените мъже, благодаря ти, че си много, много, много влюбен в мене, обаче пък не бъди много, много, много глупав. Защото и Василчо ще изпусне косарка. Тя е на нечетна дата, аз не съм, но въпрос е, днеска е нечетна дата, мога да изиграя, нали, по емоции, не външно косарка. Ето тогава съм причина на косара, а Слави на Василчо. Василчо и той бая целува, така че целуването, Слави, няма нужда нито да целуваш друга, нито да ебеш друга, нито наблизо край клип на друга да бъде, защото много близо било и тя била хлапачка, той бил силна енергия, хем бил подложен да силна магия, хем енергия, магия има разлика, Емилия Мърша такава. От Гълъбово. Айде гълъбите да отлитат. И много да ми се представя, защото пък Кирче Петков за първи път го видях. Аз наистина както Слави в това отношение. Кирилче, той е лека работа. И тръгнал да замесва и фотоволтоиците са свързани винаги с Павел Мършата, с Балабанов и това не отговаря Слави Трифонов за тях. Аз му казах на Слави, напусни Итана. Той, защото вложил парите, той само за пари. Добре, бе, закри Итана и офисите ми ги дай астрологични офиси. Ма ти ще видиш, като седиш до мен бодигард, аз как гадая? Аз не гадая повърхността, струва, мисля, че тая стоя си отиват. Не така. Лични данни. И цял закон направиха лични данни. Когато пускаш бисквитки по таблети, дайте лични данни. Какво има лични данни толкова да са кри? Всеки има съученици. Ако сте почерпили, ще разберат кога сте родени. Какъв е проблем? Вие правите някакви масови психози, които са абсурди. Така, казах друга тема, че Мариана Попова е мърша. И Мариана Попова тръгва да изопачава нещата, че не се плачка, като се добър актор не се плачка, па той най-долният простак. Тя се борила с него, като се бори за него, да отидеш в друга посока. Орлин Горанов, когато те беше, не ти стига, че мина, тя с колко още ходи? Тя ходеше из Графа, Ампов и с Орлин Павлов ходеше мършата Мариана Попова, и с Георги Седелчо Първанов. Ама да знаеш, че аз съм Зорка Първанова, че те търпя и аз не съм Валя Горанова. И Диана Любенова да пукне, да но ми вземе моето работно място. Аз реша нещо да правя, някой почeva. Те не се почeva мислите, ама завист го направиха. И аз чета по-добре мислите на хората. И веднага реша да съм в Ергена, цопна като кой е цопна Магдалена Ангел? Евгений Димитров. Обаче, когато Евгений Димитров влезе в затвора, тогава и Магдалена Ангела се откаже от него. И ще мине към Бай Иван Стоянов. Тя има два варианта. Или Бай Иван Стоянов, или Евгений Димитров. Така че Евгений Димитров, като пукне, какъв е проблема? Ще се прехвърли и изведнъж хване говори другия на неговия кой. А тук има една почетка Мария Любена Славена, която не е спира да говори срещу мене. И аз излизам, някой ме гледа да криво. Добре, как ще излезеш? Да бъда бита с камъни, мога пък да ми мил живота. Така че, Слави, ти не си най-важен. Има по-важно от тебе, защото имаме и по-малко деца. Живи здрави Богдан Пази, Теодор Владимир Мартин, Теодор Сватовски, Пленичка, Кристияна Гергана. Имаш и Балдъзи, и Милина Милкана, имаш и Сватовски хората. И ти като имаш братовчети ми утре, изведнъж имаш братовчети. Сам ли си на света? Какво говориш, който си семейство? Ако ти си чуждопоклонник, това беше въведено от някакви мръсни мангали и някакви мръсни гейове. Така че Кайван Чаров някакъв към офис, парик ми го деше оттърсим БНТ, едно беше варимо БНТ. Кайван Чаров, той не ходи по хората, значи не искаш да си гей. Като си гей, мога да оженим временно за Василчо Азис, обаче Азис е виновен за разврата в България. Така че съжалявам, че баба му Станка културна жена, Даниела Теренчева няколко видеа направи и благодаря за няколко видеа. Тя пък не вярва на професор Ръвка Орбецова и то аз съм била малко дете. Откъде дете от тук и ще чува за Орбецова. Смятайте как при мен винаги достига информацията. Аз имам такива телепатични способности и вече дай Боже да ги засиля още повече. Дай Боже да имам още по-големи дарби за пророкуване, които предпазват. Мартин Владимир Теодор, Евелина Андрея Милкана, Владимир Теодор, Кристиян Герган Теодора, Евелина Андрея Милкана, Красимир Станислав,
нашите близки най-предани приятелки и приятели. Защото предани приятели не означава от 7-8 ти ви от Титана. Слави, за какво ревеш? Нито ще получиш добра слава, като се далеч от мене, нито пари. Ма еди колко си пари да прости субсидии, ви какви сте? Петер шизофреници. И Костадин Костадинов често говори за шизофрения. Сигурен си Костадин Костадинов от бедния строгарско чистачески происход. Значи той може от бедния происход, пък моят какъв ми бил происход, да става какъв ти происхода. Значи той са такива простоти. А Делян Певски, кой сега да скута? Ти ли пращаш Емилия и Кирил Чупетков? И Кирил Петков говори обратно. Кирил Чупетков и Делян Певски управляват заедно с Емилия Цветелина Янева. Ма Цветелина Янева, дали става за управление? Тя може да се шитне и на хуя на Константин. Ги какви стават. За това не трябваше да допускате никой от чалгажийки да влизат да пеят с Кокобен. Но Евгений Димитров, Виктория Готева, знаете, толкова е алча, че бързо да вземем парите, че Слави май съм влюбен, Слави от кога е влюбен в мене. Въпросът е, че Слави каза, че сме сгодени. Те, че Оля, кога се женим? И казах без Кокобен, бе. И баш бен, без Невена Цонева. Али баш бен, телате не помогнете с Слави да се направим концерта. Нали? Андреана Бен кога ще има? Илия Илиев ще напусне, защото много са подиграли. Илия Илиев от Кукубет е най-големия пияница и пиянде. И май се женил, развеждал, къп правил, жалко и за него. Слави ходил и на неговата сватба. Слави, ти не си ял толкова много, че да даш за 30 години заплати. Вече се е изплатил. Айде, изпъждай ги, аз се водя 4+, защото почна да пуснах само един кьоров ишек така, леко фалшива, леко истинска информация. Нали? Кой настъпил и тая информация мина през Георгина Кова. Георгина Кова, искаш да ти настъпи някой Викторията, ама тъй да изпищиш, че чак един силен юмрук да получиш от Борис Салтарийски, който още не ти отмъстил. И аз ако съм шефката, както искам генерално пълномощно остави шефката на 7-8 TV, първата, която ще напусне е Георгина Коева, втората Биляна Илиева, третата Камелия Михайлова и четвъртата Ирина Стонименова и петия Иво Божанов Сурмаков. Бойко Василев, много ли си разочарован? И аз разбирам от политика, аз съм най-добрата политичка. Като кажа политика, така любовен гадател, те почват мъже да смислят. Аз го казвам като титла, великолепен любовен гадател, индивидуален настрок и отличен, даже превъзходен нумеролог. Защото, като съм дала числата на късмета, мога да кажа, че Карамазов дори ме дължи минимум 50 хиляди, да не каже 500 хиляди лева, за това, че аз съм му дала безплатно числата на късмета. Защото той, като дойде, ще ми ги дадеш. Дойде ли? Приготвихме агнес клъчки. Той поне мога го върши с храна. И глупака Камен Чаров, те само с храна Слави. Видя и ни наши бухтички, пираги, ги наричаме с картофи, ама ще дойде да гурме кухнавато. Аз не ти знам софийските глупавите думи, защото аз не съм живяла в София повече от една седмица и тогава му поканиха на един купон, защото бях писала някакви утешителни слова към един, който каза, че се върнал от войник и щял самовия и аз съм спасял човешки живот и дали трябва на всеки да спасява човешки живот, но ме поканиха на един купон тогава в София. Така че днеска поздравявам една приятелка на един бивш общ познат, не ми някакъв бивш на мене. Аз съм обяснила на Слави, че мразя името Веселина и той знае защо. Мразя името Кондю, защото Кондю участва в един опит за атентат. Казвам опит за атентат, защото аз съм по-важна от папата. Много се радвам, че Америка нахлу и в Римо-католическата църква, но Америка трябва да има добри преводачи да научат български език, защото дядо Доналд Тръмп го гледам, че преписва някои неща от мене, но в личен план, ако аз му гадая, ще излезе, че проститутката, която го съди, може да е една от подходящите за него. А Мелания може да емигрира в друга държава. Така че Доналд Тръмп е грешил много в личния си живот, но в политиката гледам, че преписа от Андриана. Така, номер е, мършата трябва да напусне България. Ако брат Полев, ако иска да ебе, ако иска да бие крушета, тикна ли я, уж си била щупа ръката, номер е, в 4 да съжалявам. Що да съжалявам? Ако наистина пък брат Полев изпотрепи, той има за какво да отмъща. Ако брат Полев никой няма бъде Дора Руменова, Теря Андрея и Алпер Чочев, Турчулян Бокут, тръгнал да ми прави на пук. Ли? Аз не съм ти без те събри да ми правиш на пук или някой друг. Много са побъркани. Бити ми пък защо има турци? Митю Маринов и без те събри. То аз не ги гледам, просто като
пуснаха някакви кутийки там да гледам, дето кой беше Слави като каза, кой се преди обед. И какво стана? Слави се възмущаваше как хората ходят от телевизия на телевизия. И какво стана? Точка на все едно гледа. Какво да гледаш? Заголената мърша, ненормалната човката Цветанка Риза или то си он. Слави като беше при нея, вика, да си по зелени гащи, сюрреализъм е това. Аз тогава бях с зелен Анцо облечен. Слави вика, дори да си по зелени гащи Слави, покрай мене най-добре май беше телепатично. Добре, защото почна да се развърш малко интуицията за мен и за хората, защото ти нямаше никаква интуиция. Нали? Пък аз нямах никакво чувство за хумор и покрай тебе. И в момента нямаме снимка на Слави, и които са ми я скъсали, един менен Милчев от Цукиндол скъса снимката и няма да говори 40 години в любовта. Минали го. Така че внимавайте. И после изиграха го това на скетшоуто. Слави, вие какво се представяте? Аз като съм жена на Слави, че ви имате право да ме използвате безплатно. И аз казвам, айде само шоуто на Слави. Са ми ползват 22 години текстовете. Отварям вечерното шоу на Слави Тру, подиграват с моят текст срещу психопатката и побърканата терористка Нешка Робева. Иванка, какво се подигравате с това? А на един концерт Слави говори с светицата Ванка. Не се подигравайте това, което Ванка каза, защото тя не каза Роса Желязко да управлява. И дори за Симеон. И Симеон Чоревна, Саско Белородски, той си пострада, да сега дам. И такова. И трябва да изгледам БНТ 1, някакъв филм за Сакско Бургоцки, обаче то там се отваря на златен фонд на предаване, ще видим как ще го открия, ако го открия това видео и Симеон Чоревна, защото той знае, че са излъгали с Нешка Робева, а аз и Слави трябва да управляваме. Има ли значение това? Ама вие, кой ще се управлява? Айде ден да ви не дъгната, Балов изрода, нали? И после поканаха в 4 плюс Лилия. И да, няма приятел. Именно, че е грях, ти Слави, не си толкова бездуховен. Какво ми за християнство, ами те да помагат църквата. Църквата ли така да песни? Това е също грях. Също грях. Искат да те вкарат грехове, искат да те карат в разврати. Виктория Готева, ако мърша и развратница, тя е поредната сексуална жертва на Евгений Димитров. Евгений Димитров е сексуален престъпник и трябва да бъде арестуван за сексуалните си престъпления. Защото човек, когато прави мръсно на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 600 хиляди жени, айде да имитирам Марто Елиса, той трябва да бъде арестуван. Защото това не е допустимо. Така ли, ако има толкова затруднения за коя служение, щом толкова лансира Магдалена Ангелова, ето ти го отговор. И Слави, когато някой му каже нещо за мен, той трябва срещу мен, ела срещу мен, срещу тях, да видиш, тогава ще ревеш, да видиш какви предателства. Евгений Димитров, Магдалена Ангелова са те предавали много пъти. Тошко Нов са те предавали много пъти. Ваня Никфорова, дали от Цукиндол беше, се правеше на приятелка на Влиза, защото побъркания брат ходеше с една Красимира, а пък дали едно кило картофи и някакъв стар диван. И този диван Невелина, като била глупа да го приеме, аз ще го изхвърля този диван. Въпреки че как ще го изхвърля, просто да продам къща там на някой Цукиндол, защото нашата къща, когато смени, направиха така, че да не повредите инсталация. Така че аз знам как се поддържа инсталация. Коста Паша трябва да бъде да пукне Мехмед Чавдарлиев, вземал ключовете на Еди Коси. Неговата мълда на Гилчина сестра тая Шерин, Шерин, няма да умре Шерин Чавдарлиева или каква е мършата от болницата в Павликени, която тя реши, че точно на майка ни трябва да помогнат да я върнем обратно с придружител и ние нуждахме да качим горе и по много труден начин станаха нещата при майка, а шофьора на линейка изобщо не трябва да има линейки според мен. Толкова има кадърни лекари, може да ги извикаш по домова книга, както казвам. Защото човек може да изпати и от линейки. Нали, идва шофьора на линейка, пък един шофьор на линейка може да обезвреди проклятието, когато съм труден. Коя се трябва, що се ражда в събота? Така е. Така че шофьор на линейки и да няма линейки ще е най-добре. А Слави, като остана ушката им тъна и той политиката му попречи за личния живот с мене. Защото аз му казах, внимавай какви ще пускат. Айде да пуснем за Лена, айде. Ивайло Вълчев се издигна покрай Лена. Ивайло Вълчев, ти хубав текст си написал. Постоянно край от ще си прави лаврите на глупавия си баща Ваня Вълчев. Ваня Вълчев е мангал някакъв изрод от Бургас. И Слави знае ли, че точно нов изрод турчин, но Ваня какво да ги хареса турци.
Дори един турчин Орлин я харесваше, тя и на него налиташе. Те, че Ваня, какво Родергиева, как ще се върнеш на Сухиндол? И как Цветелин Чубаев ще ти каже бай-бай? И тогава ще видиш и децата, като са към него, ще останеш, защото цял живот завиждала и правила заговори да не се срещам с Слави, защото значи пред домашна среща с Слави аз можех да му родя 8 деца. Можех. И аз имам огромна любовна мъка. И тя, и веднъж се към най-гадното, най-жестокото, че нямам деца от Слави. И те, ма Слави да ревеш, нали любовта си, ма ти се хвалиш с любовта си. Това ще се сипи, няма жариш хората. Хора, които са ти пречели. Те ли? Я да ти пият на съборите и Слави се замисля, какво става в България, Европа, в света. И да се замислиш, че не може да оправи световната криза. Даже Господ иска да има световна криза. За да видиш ти, че при световна криза трябва да ти пука, трябва дори да поръчаш убийството на Радков, на Тошко Йорданов, на Ваня Екфора Драгиева и на Георгина Коева трябва да поръчаш убийството. Защото тя тръгнала, кой настъпа, завъртяха и какво? И кой е спасителя? Нямало спасителя. Карамазов изведнъж почна да вади хората от затвора. Това означава, че ако Слави беше влязъл в затвора, че случайно настъпал и убил животно, а пък не случайно бил на лов, вие как ще промените живота хората? Валерия Георгиева като мърша да вари да се лекува. И Евгений Генчев вегетарианец, ама той ще мини в друга посока. Как ви изпълняват на Евгений Генчев на 100 метра височина да му изпълняват нещата, а аз като кажа нещо интересно, става, не мога, кое не може? Да ми дадеш 4 плюс вечер шоу на Слайтерно. Да изпъдиш 5 души. За начало е това. Изпъди Иво Сиромахов, Биляна Илиева, Георгина Коева, Ирина Стоименова, Камелия Михайлова. Това са първите 5 неща, които трябва да направиш за мен. Първите 5 неща. Вторите 5 неща, вторите 10 неща да изпъдиш, ако са повече от 10, да изпъдиш охраната си от 161. Аз като дойда, като зина квартал, оле, някой иска да нападне Слави и няма ти трябва охрана. Ме Бог ти е дал така жена, която да се отбранява. Аз съм се отбранява, когато съм правили заговори. Нали? Не можаха да му отликат, не можаха да... Ивелина отишла в хотел Плиска и там налели някакви кафе, така че затова от опит казвам, Слави, внимавай, чупи кафеварки, хвърляй, пади те да наливат кафета на мен, ако съм 7-8 тиви, ми трябва освен нотариален акт на Ана Иванова Озунова с настоящо ЕГН 7510042215. Защото по-рано едната ми диплома вижте, икономика е с другото ЕГН 7510041435. Изведнъж пускат писмо на баща ми и баща ми вика, Андреана, какво пак си направила да ти сменят ЕГН-то? Изея по мен, ама не ме е бил тогава. И Изея по мен, И кой му вика, ми трябва да отидете на Габро да сменяте на Андреана ЕГН-то. И това нещо, ако се разследва, кой е бил комисия досиетата? Не се интересно, освен нещата, които знам, че се пишат в мен досието ми, какви аз Слави, страх година пески. Аз писах дори до Герия да проследят Слави с коя уж е спал. С никой не е спал. Слави, ела спи с мене, нека да ти направят видео. И няма да се страхуваш от любовта. Защото Виктор Русев те се страхува, че ще изпусне Клаудия, някаква мърша Мариана Попова правила прототипи и Любомира мърша подобна. Те, майка е, че добродушна, майка е добродушна, че тя се влюбила била в Виктор. Пеперуите в стомаха и после принача за дъщерята има. Чакай, той, че Слави ми е тъжно, че и аз здравка ме обичаше и майка го обичаше, но не и сексуално. Не трябва и ни майки да... на Невена майката обичала сексуално това. Обичала сексуално Венелин Венков. Значи на Невена Соня майка може да бе и тя първите кастови като покани един Марио и той каза, бях превъртял от бесъне. Не съм от бесъне се превърте, човека е затапи и вика, Невена и да искаш да спиш баща си, но не сват няма можеш. И тя каза, Невена иска да спиш баща, мърша такава. И затова казвам, и Невена Цонева, тая, която говореше, че някой да покривели. Значи Николай Попов може да обърши някой умрук на Невена Цонева, на Мариана Попова мършата, Плачков, знаеш как ще плачеш. И пред Тивка, бейбе, някаква мърша, Ива, бейбе. И не е Вилина. Правят асоциации. Кой го прави? Аз кога почнах, викам веднъж, те си побъркате, да се представите или какво се. И като почнах и влязох в техните мозъци и за миг влизам в мозъците ми и слизам и викам, Боже, това не е истина. И слава, не е истина, световен заговор. Така че поздравям новия папа Робърт, какъв? Фамилията му забрах. Аз съм ви запомнял. Перстон. Не.
Лъв 14 или Лъв 16 така. Но Робърт Перцо, или какъв забравя го. Хело, много поздрави. Мога да кажа това. Искам да говориш така, че повече да няма нито един педераст. Може са живи педерасти и гейове, но аз ще им се позволи, само аз ще имам право да преминавам през всяка държава с Слави Трифонов като мой бодигард и тогава, като задейства моята астрология в движение, давам числата на късмета, отварям си студио някъде и първо трябва да се отвори 7-8 ТВ, но може да имаме подвижна телевизия, така че Андреа на ТВ трябва да стартира. Слави, броя 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Край. Финито на 7-8 ТВ. Пади ги, на мен ми трябва, когато се наема като ми дадеш, нотариален акт на сградата, но попитай Василчо Терзиев дали е на Поп Груйо 47 или Поп Грую 47, за да няма нито една грешчица. Защото Слави като беше превъзбуден, да съжалява, вика, трябва да се ожежим. Слави, ожежихме ли са? Ти и разликата между мен и Слави, че дори правописна грешка, той няма значение. Ма има значение. А аз само таблета, ако не ми позволи веднага, прочитам си, добре, че от време на време към да прочита пред Евелина. Тя много са от моите неща, тя си съвсем друга. Четните са съвсем различни типажи, да не говоря. Но явно по въздуха, че сме въздушни зони, по някои неща може да се приличаме, но по много неща сме абсолютно различни. А другата неща и тя на нечетна дата, така че Евелина ми оказа по-много да се приличат, а не Андреана. Андреана е между чука и на ковалнята. Едната казала, бе, ти еди какво си постигнала. Трябва се да ги окуражавам, обаче не искат да общуват много с мене, защото аз съм много обиждана, много унизявана от цялото българско общество. И дори близките ми не ме зачитат. Така че, дори Драганов чая мръсника не може да ме имитира, защото той е долен мръсник. Чумата търси Драганов чая, Изрод, ти си много лош. Няма да кажем нищо добро за тебе, защото ти си лош, циник, мръсник, Изрод. Ти като си се любил с там, и не знам с кои, и като си чукал, аз ще го разбера кой е чука. Може да е чука Драганов чая, дори ме няма по-мършата. Значи мършата ме няма по-мой да умре. Обаче той е бал и Любо Киров. Любо Киров е педераст. Така че още не съм гледал интервюто на Модел. Много работа ми. Оставя така, какво правиш? Това пиша по цял ден по Фейсбук. Гледам мен, това ми развива и умствено и духовно. Така че ти, кой уикенд ще дойдеш? Кога? Не се ладе. И за да Слави го сещам, че му скимва, искам да отида при нея, ама дали, аз така ще приема. Така че просто ми звънни. Най-новите номера са, вече 7 номера имам, още един имам да стартирам, 8 номера. Айде да ти кажа кои. В момента 0885 706 499, 0885 706 369, 0895 929 481, 0895 929 469. 0887 13 26 80. 0887 13 26 94. Най-новия какъв е, Евелина? 0877 28 11 78. Ето ти за сега 7 телефонни номера. И когато е купен още един, когато го разкриеш, ще